И здравейте хора, аз съм BG Master 99 и ще поиграм малко Clash Royale. Имам едно нещо да ви кажа, къде тук като Super Magical Chest ми се падна. Падна ми се Super Magical Chest и ето тук ето ми картите. Падна ми се Dark Prince. Така. Роналдо имам за апгрейдване. Имам и огледалото. Ето тук имам разни работи. Започваме да играем една игра. Щом бия тук, ако загуба ще изигра още една, си възвърна купите. Сега ще видим нашия опонент какво ще пусне и ние ще изчакаме. Така, той пусна скелетна. Добре, пича реши да пусне скелетна. Но аз така и така ще имам зап, минионс. Така. Той ще удари. Малко тук стана кофти. Но ние ще им вкараме малко демидж, но много малко. Така, пич си изхъби скелетната. Аз ще пусна един голем напред. Пича пак си изхъби скелетната. Не знам. О, явно не си е изхъбил. Така, гледаме, че тук уизърта няма много да. Да. Ами тази игра майче падаме. Спускам най-твичката. Дали прилипите ще я спрат? Определено ще я спрат. Няма да удари. О, това е добре. Това ми хареса. О, но и ние направихме доста демидж. Харесва ми. Така, изчакваме. Той ще пусне. Така, аз ще пусна. Така. Миния хорс сигурно ще бутнат кулата. Дано да е така, Да. Взехме по-бързо кулата. Фарбол. Така. Ще удари, ще я бутне. Айде, Пича, има ли скелетна? Има. Хопа! Няма нищо, че има скелетна, но и ние пък имаме уизард. Така, хубаво ще нацепи. Така. Това се иска да нацепва. Миния хорс. Сега ще пусне рейдж. Но няма да стане нищо от рейдж. Рейдж няма да удари. Аз пък няма да удари. Няма какво. Ще пуска. Малко стана трудничко. Най-твичката ще убие ли това? Надявам се да... Да, уби го. Добре. Негова страна е силен. Оле, сега аз какво ще правя? Сега ще пусне рейдж, нали? Да. И обикновено той ни бута кулата. Няма какво... Ето е втори... не, втори път няма да удари. Това ми харесва много. Така. Хоп! Не. Оле, това е много напрежение, направо страшно е. Сега. Що му биете, аз ще пускам 6 5 2 1. Оле! Браво, бихме го. Колкото и да се защитаваше, ние сме по-силни. Silver Chest. Добра игра.
Чакайте да видим. Няма. Някой от клана. Ще изчакаме. Така, чакаме някой да ни приеме. Но никой няма да ни приеме, защото не искат така. Така. Не искам да виждам никакви карти. Така. Да видим. Аз предполагам с голем. Ето голема. Така. И каквото става, сега ще следа така с запад. Хоп-хоп, ето го. Nightwitch. Така. След Nightwitch е един Baby Dragon. Nightwitch няма какво за... Тук един Fireball само ще ни спаси от Wizard и Witch-а. Така, запада ми зареди. Зап! Те няма да не точат много. Poison ни пуснаха на колата. Нямам достатъчно еликсир да пусна Minion Horse. Не, ще пусна отзад един Wizard. Hog Rider. Добре от неговата страна, от нашия, ако нещо... Няма да излезе, ако нещо пусне нашия. Нашия буквално се предаде. Аз не обичам така да се предадат опонентите. Опонентът ни. За тях е good game, нашия не играе. Nightwitch пускам. Nightwitch като отива към ферма, тауъра. Не играй нашият. Всичко напред, това е. Няма смисъл. Няма да защитам даже и кулата. Да не бият. Тот няма шанси без това. Да бутнем неговата кула. Да му помогнем малко с Fireball. Ма няма до никъде да стигнат. Почти я бутнахме, но... Wizard-а не исках там да го пускам точно пред тях. Поне една такова да свалим пак е нещо. Меня хора с другата. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Няма да ни вземе 3 кранда. Още си мърдам на Nightwitch. Нашия не играе. Кой е плед? Кой е плед? Изчакайте. Ще спра на пауза за малко и пак ще се върна. Хора, ще свършвам клипа. Абонирайте се за мен, харесайте ми клиповете и чао!